За най-якия голф 4, голф 4, голф, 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 голф. Motherfucker, yo. Go, go, motherfucker, yo. За най-якият голф. Йо! Голф 4. Security, охрана. Охраната, security, 50 точки, Никиска, let's go! 50 точки за видео Лазар и Тонито. Let's go, yo! Качвам се в голфа. Много е бърз, много е бърз, много е бърз, но шофьора е силен. Много е бърз, голфа, много е бърз, но шофьора много луд, много е силен, много луд, е много луд. Направо връщам от 6-та на 3-та. Изправя се голфа, връщам 4-та. Малко нитро, натискам нитрото. Включвам втората турбина, слагам пета и